Браво, ей той там. Просто течение. А ну той, върш. Върш. Оле! Тахото. Нека го хапай. Какво пада? Боби толкова лено само отгоре. Оливайте там и Боби ни го пускайте около това. Той се хина, ни го пускайте. Знаеш така ще има бира, бе. То навътре не е поел сол. Боби, не барай там, бе. Значи, ще те пиздаш, знаеш. Боби, стигаме човека, бъркаш да си дори. Мозък. Може само они да бара там. Стигне. Замани. Ей, мама, не мога да се оправям. Няма гарнитура. Значи, става, върже. Идеално. Боби, нали казваше, че няма да стане, но искаше на барбекю това го прави. Точката... Боби, направо оправим ли, бе? Късата му е зира, бе. Този път вече ще се скалпирам, да знаеш. Или опъваме, или пътуваш директно от тата, като другия край пак да си. Не бе, по-отдатъка бе, човек. Ей там, дето е папура. Айде, ясно да изкъде, някой сон ще се дава нея. Видя къде е отстай. Някой знае ли къде е нея? Някъде там, тук някъде някой седа на нея. Ей, ора, я ти русавен. Колко? Това тук е да Той, който идвани в мрежата, не е костума. Що? Защото се спи. Дай си зал. Виждате какво става. Ти кефа! Пойно ти лова, знаеш какво? Дава отгоре, ти се курник! Дай ти се отдавя, бе!